Ама ти покажи на какво способен. Това са ръката. И сега виж как заключавам тук ръката. Виж? И сега се върта, виж какво прави. Ръката ми виж. Сега да фокус. Да. И здравей, България се казва. Предаване. Как си, брат? Само да питам за едно интервю, какво е да мачка кафя в колан? Чакай, къде ви остана главата, господине? Това е неуважително те да бягате от разговор. Ние просто искаме да знаем истината. Добре. Той е срещу и телен с спинка, тук как да играеш по принцип. Така, пресър. На няколко места изпука. Тома, как си, господине? И по-добре съм бил. Това е много подходящ.